Какво ни показват картите Таро? Този въпрос се появява отново и отново, когато говоря за констелациите с карти Таро. Тези карти имат различни аспекти и ние можем да ги опознаваме все повече, когато ги използваме, когато работим с тях. Това, до което аз стигнах в един момент, е, че тези карти дават едно описание на това, което е вътре в нас, на нашата вътрешна система. Те я представят чрез 78 или 79 архетипни образи, енергии, ситуации, в зависимост от това как разглеждаме картата глупакът. И това ги прави много удобни за работа, когато правим констелации с нашата вътрешна система, дори когато правим семейни констелации или някакви други констелации, искаме да погледнем нещо от към неговия архетипен аспект.